Здравейте хора, аз съм Соло от БГ и както виждате, днес ще направя, може би когато сте разбрали, ще направя един туториал клип как си направите Minecraft сервер, защото в скоро време гледам много ютубъри и ми се доиграе и исках я да цъкам и в интернет научих как и сега правя това видео, за да мога да ви покажа и съответно на вас как снима. Влизате във вашия браузър, тук те ще ги махна, че не ми трябват. Влизате, да пак заби то компютър, няма що. Влизате в вашия интернет, Google, браузър, каквото е там. И аз обаче май го... Добре, нямам го, защото аз си го бях изтеглил. Тук няма да пипате нито Download, нито Minecraft for Windows, а гледате под Multiplayer сервер, под това. И тук виждате If you're running or Minecraft сервер 1.8.9. Да, това е някакъв... Това е чичофестър от Outlast, може би. И да, сега, значи, само да ми се изтегли, че... Ето го готовя почти, само да... Такова някои файлове. Аре бе, готов ли си? Това работи. В смисъл, аз имам сървър, в който като един приятел разучи, че имам сървър и ми иска IP-то, аз му го дадах и той почва да руши, да ми съсипва сървъра и нека той си играе там. Имах там тъпи неща. И да, сега чакам да се свали тъпия сървър, защото компютъра ми е бавен. И се върна, когато се дотаковат някои неща, докато се доинсталират. Добре, върнах се. Ето ви го и сървърчето, което ни е нужно да направим сървър. Първо правите една папка, само да ми зареди. Значи правите една правите една папка и си я кръщавате както искате, си я кръстя сървър и поставяте сървъра в папката. Папката си я слагате където искате. Като влезем в папката, ще видите сървъра и трябва да го включите и да го ръннете. И сега ще изчакаме малко. Пак, както изчакахме да се инсталира там. И както забелязвате, добре, найс, цветя ми се сменя, аз ли го настроих така. Стартирате сървъра и ви се появяват такива, как да речем, появяват и се файлове, които сървъра ги изтеглил. И първото е logs, второто е EUA, как да го нареча, влизате в EUA. И тук пише by... Тоест, тук ви позволява да си... такова... Да си... Позволява ви да си инсталирате сървъра. И го правите на true. После... Много го стартирате. За да може да ви се запази, нали? Това няма да го барам, после ще го видиш. Ще го видиме. И ако на някой от вас им пише тук нещо, чакате до 100%. И аз чакам да ми такова. Добре, не ми пише нищо. Ако на някой от вас му пише нещо, просто изчаква до 100%. И както виждате, като стартирахме сървъра, след като направихме на EUA тук true, или какво е,
Ви се появиха други неща. Сега да преминем към по-сложната част. Минаваме към сървъра. Понеже на мен сървъра тук, това не ми е на Notepad. Ако не ви е на Notepad случайно, го копирате цялото и се махате от тук. Създавате Notepad, ето текстов документ и аз ще го кръста Minecraft сервер. Отваряте го и поставяте всичко. Това ще го така направим. Ето, Minecraft сервер Properties или нещо. Генератор Settings не ги барате. Само да видя какво беше. Force Game Mode, аз си го сложа на True. True. Опа, какво пише аз, бе? Значи, True. Network IP сега. Влизате във вашето хамачи. Тук ви е нужно хамачи. Тук, да, това ще го изтрия. И дате на Create New Network. Как да се казваме? Ще се казва тук пасворда трябва да го напишете. Това е тайна, естествено. Но имайте в предвид, че пасворда после, като го кренете нетворка, трябва да го сложите, да го продиктувате на вашите приятели. Съответно с който искате да играете, нали? Сега, давате, виждате тук 2552-173-48. Значи, това е IP-то и като цъкнете десен бутон върху него, тук ви излиза копи IPv4 адрес и копи IPv6 адрес. Значи, вие копирате копи IPv4 адрес и го слагате на сервер IP. И да видя hardcore онлайн мод. Задължително го правите на фалс, ако сте с премиум акаунт. Ако сте с премиум акаунт, няма значение, но тези, които не са с премиум, защото се срещат повече, които не са с премиум, на фалс. VP True Difficulty Share ще го сложа на 2. Enable Command Block Files Game Mode. Така, Max Players ще ги сложа на 10, не ми трябва 20. Max Street Time, Spawn Monsters True, Generator Structure, Mod, Minecraft Server. И го сейвкате. След това, Minecraft сервер, където сте го създали с Notepad, го поставяте тук в папката. И отново стартирате сервера. И значи, пак казвам, ако искате да играете в сервера, задължително трябва да си го стартирате. Ето така, цъкате от 2 пъти и run. И ще ви изписва там някакви работи, но аз сега няма да играя. Това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да сте го харесали. Дано е така. Ако е така, дайте един subscribe, един лайк и чао!